Най-души е тук. Най-души е ще двата ще по 10 обрата. Иска да спрат. Треборак? Искат за туалетна. Искат за туалетна. Туалетна утре. Туалетна утре. Туалетна утре. Напиши туалетна утре. Значи, Миро, това ти искаш да ми кажеш, че не мога да напишеш наклона на фикс, докато караш така. Можеш? Намалете се за забоя. Въпросът е, че трябва да имаш немарке за равна. Трябва да имаш товар. Не, немарке просто трябва да имаш. Не, не, товар трябва да имаш. Товар трябва да имаш. За забоя. То скоп правят преди, най-туиш. Та блъска ли? Мирката иска да влезе в сервиза. На който му са пикае, айде. Добре, тук може да скъпи, може да скъпи, че иде туалетната. Сервиз. На сервиза му. Една, две, пет, шест, осем водки. На сервиза, КНФ. Поправка всичко. Заби надясно на сервиза. Чайте се, забих тук. Запил се, пиче. Надясно към сервиза. А, надясно. Ми дясно е. Е, те ще спорите на 4 разбраха. Надясно съм. Моят се пая надясно. Ти и веко. Ах, ваше такова. А, ще спорите. Зависи как заходи. Бегай далеко от и веко. Кубикът бягай далеко от и веко. Да. Сега се приготвя сега. Аз запушвам пътя. Да. Ай, на който му се ходи до Кенефа да ходи. Е, да. Да. Какво? Какво вечерен? А. Колко време е почивката? Колко време е? Колко е време е почивката? О, значи... Чай си отворя телефона тога. Колко ве... Да дам. Пет. Имате пет минути. Ба, ти учи ти притяга, Ефин. То стоиш при мене. Аз не съм конвой. Антоне, кой пак... Интересно. Добре, чай да спръсвам. Къде е? Сега ще ми изкуча тук на магистралата, ще му отцак. Дейки не ме отиде адекватно. Ай, ти си свикнал. А, да, видях. Аз съм само един бал. Ай, брат, търът, то нормално. Е, добре. Търа. Колко става? Цъкнал съм го. Имате 5 минути, имате 5 минути. Добре. Тос, кво иска, бе? Бат Герги! Къв е звая до тебе, бе? Че аз се запаля водата. И 25 да тръгнем случая. Някой да разкара тоя оранжеве от мене, защото го бутна. Най-твич. От мен е троля. Това ми харесва. Те значи, момчета, репортвайте номер 50. Тролинг ли? О, веднага. Окей. Ма трябва да махна F1-то. Готов е! ID 188. Ко беше тролинг? Горкия. Колко ли време ще ми служат? Кой ID? 50. Той избяга.
Да, видях го. Еми, репортът е. Турция, брат. То се от Турция. Ако не е от Турция, аз съм тръгай. Той и лагва. Много стажи с тобода, много стажи с тобода. 5 минути изтекаха ли, ако не е тайна? Още един от Турция. 188. Съвпадение няма. Айде, румен, айде, румен. Айде, давай. Давай, май, те 5 минути изтекаха, тъй че. Добре, тръгваме. О, мале, нас са чужими тук. Както бяхме. Помниш ли, ние двамата дитна троваха? О, манга. Андрей.